хора, пак спрява и Давида. За кой път вече му казвам в някои от видеята. Сложи ги, нали? Така. И няма нужда май от още неща, защото... Я видя такова нещо, по-подходящо. Много сложно. Това червено, когато ми спадне един път да сервирам бръчки. И ще сложиш, ще го нацелувам. Значи сега да го зачакате. Преди ще изпробва, нали, моливчето. Аз тия неща, които ги правя, за това, че искам да имам приятели и така нататък. Чакайте сега. И така можеш от един англичанин и така да си отговори с да или не. Съответно аз не го разбирам. Ето едно от големите ще изложим. Защо не? Е така ще ги нареда голямо. Така. Сигурно се питате защо на момчето не му сложи толкова, а на момичето и сложи, защото не върви, нали, на момичето, на момчето да му сложа розови такива работки. И да. Чайте се. И така. Това е много... Така. Вижте как стана. И тук много трябва. Така сега да го запечатаме. Да изрежем лепка. Така. Това. Сега целовките започват. Ще да гледам така на карта. Чуйте, спра като се на черви съм просто. То, сложих се сега да го нацелувам. Чуйте, още малко не трябва. Чуйте, разпрешло да паза времето. Готово. Вижте, много яко стана. Чакайте така малко. Е по-добра. И чао, защото видеото спира.